Стигане. Все едно не съм ти майка. Направи се, че не съм. Нека сме приятелки. Значи, Цонко с нощи ме ебава в фитнеса и имах среща с Йонко, който ме релваше на капака на колата ме води на пристанището там до хепито. И само да ти разправям, направи си хет трика на сутринта си, довърших. При Тишко отидохме три момичета и той направо имаше достатъчно за всичките. Е, добре, има.